ето в Brawl Stars сме. И да, сега отиваме да въртим мистериозното колело и да видим какво ще ни се падне. Ето, тук сме при мистериозното колело. Натискаме Tap to Spin и да видим кой геймод ще ни се падне. Браво! Добре. Айде, чекаме се в Brawl Stars. Тук сме ето в Браво. Аз ще бъда с Франк, защото може да бие доста да имичи една доста кръв. Така. Съжалявам, че и камерата е толкова малка. Само на малко кръгче, обаче не знам защо. Не мога да го оправя. Chill, man, chill, bro, chill. Така, това беше малко гадно, защото спамят. Добре, го. Така. 1-0 за нас. Ей, имам пауъра. GG. Добре започваме, добре, че започваме с победа. И да, сега като го отворим това, отиваме при мистериозното колело, то да определи сега пък какво ще играем. Ето тук сме. Да видим какво ще ни се падне. Самурай Смаш. Добре. Ето, ще игра с Едгар за сега на Самурай Смаш. Да, Къде? Don't be salty. Go up there. Whatever. Остава тук, мечката ли мога? Leave me alone. Victory! Ще губим. Добре. Това беше добре. И знаете къде ще чакаме. Ето тук при мистериозното колело сме, въртим.
Бампи. Ето, сме. Хората, пишете в коментарите дали искате да направя видео на Fortnite и да ви видеото за вас. Ако искате да ви участвате в видеото ми, просто ми пишете коментари, ми кажете юзернейма ви и ще играем заедно. Прямо идвай да играеш. Само една секунда да изключа нещо. Една секунда. Хора, нещо ме дисконектна и нямам видеята за това. Но отиваме при мистериозното колело да видим какво пак ще играем. Ето тук сме. Да видим. И шоудаун. Добре. Между другото, Brawl Stars е забавна игра, обаче примерно когато загубиш два пъти, почваш да се ядосваш и наистина много реч бъдеш. Хубаво беше вече тази информация. Айде, колко демидж ми наби аз? Мамо. Видяхте ми се пари. Да, те умрели бомби, иначе ти ги навръв. Да, мистериозно колело. Ето хора, тук сме. Ранкет. И ето тук сме ранкет. Добре. We must fight for peace. Sugar and spice. One shot. Cada vez que tiver que morrer, é uma amiga nesse caso é Brawler Around e uma pena. I'm sugar and spice. My aim is true. The wind speaks to me.
който ги взема, който ги взема, който ги взема. I am guided by the spirits. I have been blessed by the spirits. 16, да. Защо не ме мърда? Ти умряват шивано. Съжалявам. Не, че? Печелим, GG. Това беше добре. Сега в колелото има още малко избори, обаче ще видим какво се прави. Ето хора, тук сме. Искаме кое колело ще ни... Кое ще ни са такова? Хайст. Ето. Drink me like a drink. Так, аз не видях кои бролери имах. Имате. Съжалявам, че мълча, този тук ли трябваше да се спане? Хора, само да кажа, между другото, не знам защо, обаче понякога се чува все едно има ехо, като по звука на видеята и не знам защо. Ако има сега и не съм нещо разбрал, съжалявам, напишете ми в коментарите и да си знам. Да, защото може и сега да няма, защото преди 10 минути направих ето подобно видео, обаче кадрите нещо не се записаха и губим. Кадрите нещо не се загубиха и да... Сега ще играем, ще видим. И има още две опции. Нокаут. Така. Ето, натиснахме. Добре, този бит. Още не съм видял новия бролер, защото не играя толкова време. Опитвам се да правя повече видеа за вас. Победихме този рун. Хора, какво мислите? Франк добър ли и Макс добър ли? Аз мисля, че Франк е добър, обаче Макс е защото не е много акуративно.
Това беше доста добре. И сега няма какво да вършим колелата. 1000 такива. Добре. Да. Беше Gem Grab. Вие напишете в коментарите и ще ви слушам вас. Shadow Furry. Ако си Furry. Dobra, się wybrałem. Чао хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още такива видеа, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала и пишете още коментар. От мен чао и до нови срещи!